Така, снимам те вече на твоя телефон, скъпоценен. Ти си. Давай, давай, давай! Ти си! Бягай! Бягай! Така, започни с левия завой, ляв завой. Така, ляв, ляв, добре, добре, перфектно. Така, така си полети малко, успокой се, няма нищо. Така, летиш си към целта. Така, ето, повдигата малко, люле, но нищо особено. Така, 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 така. Добре си, ето, високо си и след малко ще започнеш завоя. Започни завой надясно. Десен завой, десен, десен, по-стегнат. Вкарай тяло. Така. Вкарай тяло. Тъй. Десен завой. Гледай лентичките под тебе. Трябва да си срещу вятъра. Така. Лентичките ти вече ги подмина, но не се притеснявай. И така, теш напред, поле голямо. Добре. Високо си. Лети си. Така. Да, да. Ето, следвай пътчето, което е под тебе. Така ще си и срещу вятъра и по-лесно ще взема. Пътчето, така, покрай пътчето. Приближаваш, мисли си вече за кацането, как до земята ще изтеглиш плавно, енергично двете команди. Така, ето, ето. Перфектно, перфектно. Така, да, да. Ето, кацаш след малко. Така, добре. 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 Не кацай върху чешмата само. Така. Ти много си удължи полета, бе, човек. Браво! Остава на крака. Обръщаш се и го постилаш на земята. И сега остава да дойде джипката да те вземе.